Здравейте, хора! Днес ще опитаме дълго чаканите бомбони, бобчета, железени бобчета, които изглеждат много яко. Има различни вкусове. Които са... ето ги. Да. И то се дърпа отстрани. Така че нека го отворим. Ето ги. И малко миризмата, която идва от тях, не е много хубава, но все пак са смесени вкусове и... Да, нека вземем първото бомбонче, което е ето това. И ще се опитам да позная с какъв вкус е. 3, 2, 1. Мисля, че нещо като с ягода. Не знам. Може би е череша. Защото много ми харесва. Искам да взема едно лилаво. Защото не виждам лилаво. Не знам. И сега ще го питам. Това малко е гадно. Не, гадно е. И като за накрай, ето това е с ябълка. Като за накрая ще опитаме това зеленото, което може би е с киви или круша. Приличат на хапчета. Опитвам го. Много познато. Мисля, че е с круша. Да. Накрая повече се усеща. Айде ще опитаме и това. Въпреки, че вече знам, че е с ябълка. Ето има червени. Ама да. Ио. Аз не, че не обичам ябълка, ама това малко кисело даже. Искам да опитам с портокал, но да. Сега не ми се търси. Това е прекалено гадно. Хора, прекалено е гадно, трябва да ям малко бургерчета от миналото видео. Мале, това направо лючи, не знам. Гадно е. Сега се връщам. Явно с ябълката нещо ми харесва. И да. Това беше от мен с тези бобчета, хора. И да. Просто някои са отвратителни, други са по-вкусни. Нали, по-хубави. Но да. Това беше от мен, хора. Съжалявам, че камерата ми малко е замазана. Но да. Чао!